След това дойдохме вкъщи с Рафик, донесохме огъня. Майка ми е научила, ето какви хубави, красиви яйца. Майка ми е научила по български с восък да рисувам яйцата. Ето кръста. Тук има и сърце. Ето ги бомбонките, Моцарт и сърцата. Много съм щастлива днеска, че в такъв ден е моята първа среща в моя живот. Даже той ми се обади на 8 март и ми подари роза и часовник и меченци.